Здравейте, хора, днес ще правим автобус 1. Най-с е автобуса, който обикаля 5 квартала през всички улици. Това е много гадно да бъде, защото този маршрут много да много ви хареса. Това е един из най-готините маршрути в Братислава или не знам, в играта. Последната спирка е една поликлиника, където има голям паркинг и до нея има болница и така нататък. Следваща спирка опция Сир. Там, когато въртиш, това е толкова трудно. Те, които там са включени, да имат и са много странно, но по принцип все нещо друго. Разликата на 11 в истинския живот казаха, че разликата е 9 минути, което е малко. Не е никак за не е никак. Виждам един друг 11, но дано не се така плъщаме с ние. Не отиваме към една поликлиника или там болница на земя. Ти дори не знаеш, че трябва да използваш малък автобус. Този спуска спирките, what the hell? Този спуска спирките и не знае кой е точен автобус да ползва. Най-големият автобус на автобусната линия е електрически Урбино 12, където има по-голям мотор, който е електрически, разбира се, и така. Рисо, Братислава, само Братислава. Съм чувал гласът на президента. Тя мисля, че беше жена. Другото е, че чух, че Словакия е по това гадно нещо, което е половината Европа. Включително Италия. Ако това не съществуваше, нищо нямаше да съществува, което да е лошо. А
sentir entendre, me sentir. Me sentir sympa, quoi. Pourquoi maintenant, non, moi, non, c'est. Pourquoi je travaille dans une grande famille? Pourquoi non, intéressant, dans le quartier, non, intéressant, има една река. Втора река чаква в лото в селата. Да, но искам да ти не знам интернет, ако искам много. Съжалявам за това. Да, но река. Другите улици са много по-гадни. What the hell? Аз съм бъгнал толкова много, за да имам една отворена врата. Тук е където АТО 64. Тук е ридник, тук е ридник, това е нещо като централна база или не знам. Ридник е някаква важност, пърка, но не знам. Защото така аз не знам чешки език, което чехи и словакия имат еднакъв език, почти еднакъв един език. Не го знам, но втори отгоре долу го знам, защото са почти еднакъв като българските. И винаги гличат на автобусите си. В този видео дори не знам какъв маршрут да избере. Първия е изход. О, човек, те улици са толкова гадни. Чай, Коренкова е много близко до последната. Добре, това е третата спирка в обратната посока. Имаше един Solaris 8.6.6. Имаше един Solaris 5.6. Човек, какви са тези улици да обикаляш? Това е толкова странно. This is so. Аз съм правил това маршрут, но както гледам съм го забравил. End of zone stop, което по принцип си е окей. Това има много спирки в зоната. Единият квартал се казваше D зона, а другата D зона и... Не знам ли как се казва зоните, но това е долу. Тук е тролейбуса! What in the world? Да, тук е поликлиниката. Значи било предпоследно, значи са премахнали тази спирка там. Просто са така да да. Значи това нещо не е било... Оп, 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 оп. Това там е, значи да това не трябва да е. Конечно.
значит, он еще тут на штраф спал на фактурус. Штраф спал на фактурус, если что-то не настроил. What the hell? И автобуса бы не идет никак. Ну, пока часов. Това е поликлиника, това е... Какво съм избрал? Немо клиница. Немо да практичам, да го знам, че съм. А това е... Тук отпреди минаваше един автобус, който имаше някакъв номер 12. И това му беше предпоследната спирка от една промишлена зона. Току-що видях един протестант. Ирис бъс. Уилчер. Име току-що видях един уилчер. Този ли то маршрут? Има ли го? Братислава, следно, ако е истински град, то държавата Словакия си е много малка. Много хубаво. Има много хубави планини, както гледам. Например, там, откъдето ми минава два автобуса, защото планината в Тано си е вау, толкова добра, че направо не мога да го поверя. Значи... ще тръгнем след една минута. Може би, това. Да, след една минута. Значи, другото... Преди имаше един автобус 12, махнаха го, защото бил прекалено кратък, нещо такова тъпо, което там се е тъпо. Автобуса е X1. Той е един маршрут, който е тотално... Прекрасно добър, тотално, много добър, тотално X1. Той обикаля и през ужасните улици. Ама, опаче, откъдето минава е прекрасно, наистина. Иначе, чакай малко. Значи това тук, това преди не съществуваше, трябваше да обикаляш. Това беше много кочено. Сега са го добавили. И сега сигурно вече. Аз не мога да разбера какво беше. Що има американски коли? What the hell? What the hell? Този маршрут има, че си много добър. Но не сме 15 минути, правим голяма почивка, защото обратното се е малко трудно да се мине дори. Тук
Tchekou, já não coito o saúde. Puta hell. Uma estátua que é tu prende aqui pouco de teus caras que você sabe nunca que eu falei mas assim é tu escolhe o estado na mão é 15 estado na minha casa de 7 espírito não sei te falar. Puta, é a маршруты по различию. Estava moças. Ah, автобуса си был. А, съжалявам хора, това беше... Хута, я не мога да се спавна на автобус. Кода? Аз дори не мога да се спавна с кода. Дори това ще бъде... Може би, не знам. Това се стелира. Знал. Това си е вече с... Трябваше да проверя вътре в автобус. Който да се качва да се качва. Аз тръгвам. Аз тръгвам.
справи на този момент. Добре, това е тъпо. Само наблюдах някаква гледка, се получиш ми. Добре, вам се ще получи. Това е X2, това вече ти е стария майор. X2 е маршрута си пак. Обратната посока.